Мурой. Не. Не, Мурой. Come ganto на Морой? Нали ти казах миналата игра? Не помня. А, Тоест, какво имаме? Може да снимаме буквално нищо друго. Само коста. да. Само, Фризинг. Фризинг. само коста мога да пробвам. И Ти овец. коста не си намерил. Да. Буквално само... Ето го, снимах го. Ето там. Снимах го и аз! Браво, браво, браво. Браво. Yes, не е нужно да се занимавам с това. Плюс е снимка на духа тече много скъпа. Да, и аз направих видео. И аз направих, имах мисия. Това трябва само още едно видео. На мен трябва само още един звук. Ghostwriting, District of Fire Extinct. Motion sensor. Аз не съм... Аз не съм за... Не от това. Да правим хънт с хемни без. Много малко сайнс. На нула, брат. На нула ще хънт. Хънта май... Хънта справ. Не, чай, не справ. Справ. Отвори вратата. Добре, идвам. И веднага излизам.